Бойко Борисов предупреди за възможност от вдигане на данъците по препоръка на Международния валутен фонд. От своя страна финансовият министър Асен Василев опроверга думите на лидера на ГЕРБ, като посочи, че от фонда говорят за вдигане на данъците в последните 20 години, но кабинетът няма намерение да го прави. Да чуем. Отнасям се с огромно уважение към вас. Това не е писмо. Те вчера бяха на среща с бюджетна комисия в парламента. Имаха изявление. Там участваха всички депутати. И това са най-важните изводи. И че трябва да продължат инфраструктурните проекти. И че инфлацията към момента е що-годе добре 3,5. Но брутният вътрешен продукт надали ще достигне заложените в бюджета. Има доста изводи в него, но най-важният е този, който ви предупредих. Българите да се готват за вдигане на данъците. Благодаря. И следващия финансов министър, какво трябва, който и да е той, какво трябва да направи, каква трябва да е политика? Аз ви прочетох и казах. Вие вътре бяхте ли? Бях. Добре, пак ще повторя от уважение към вас. Ще му е много трудно да внесе тези данъчни промени и искания. На финансовия министър няма му е трудно. Ще е трудно на парламентарните групи, които трябва да го подкрепят, и на лидерите, които след това да отидат така на среща с бизнеса и да им обясняват защо толкова години ние държахме, включително и с премиера Станишев, плоския данък, а сега отиваме на високите нива, да обясниме на бизнеса, който пострада от ковида, защо връщаме ДДС на 20% за тях. Тежко на тези лидери. Финансовия министър, виждате, че много-много не се интересува какво мислят за него. А МВФ говорят за вдигане на данъците последните 20 години. Нямаме намерение да вдигаме данъците. Възвръщане на ДДС-то? ДДС-то е върнато на 20% ставка, с изключение на сектора на ресторантьорите, което, както знаете, че Министерство на финансите също препоръчва. Споразумение. Започвам, уважаеми зрители, да си говоря с моите гости и им разказвам, че преди един час по наша информация на колегата Стоян Нешев, ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България са влезли със своите преговорни екипи в Народното събрание и информацията, която излиза сега и в 24 часа, затова и така замислено влязох в ефир, е, че ГЕРБ подписва споразумение с Продължаваме промяната Демократична България. Има вече и, между другото, проекто състав на министрите. Заглавието включва, вижте кои ще са министрите. Колегата Виктор Иванов е подготвил тази дописка в 24 часа. Ще спра до тук, да не влизаме в спекулациите с министрите, защото е хубаво това нещо да бъде потвърдено. Разбира се, ние сме подготвили графика, удължаваме предаването, за да научим и да видим наживо ГЕРБ СДС, които ще вземат мандата, първия мандат, връчен им от президента, точно в 12 часа. До тогава продължаваме темата, която захванахме преди малко, свързана с вдигането на данъците. Затова поканихме моите гости Евгений Кънев и Георги Вълджев. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. След тази голяма скоба, която отвори в чисто политически аспект, как ви звучи темата за това, че ще се наложи да се вдигнат данъците? Има разнобой, чухте и в така изявленията на Борисов и на Василев, че това на практика ще се случва. Аз мисля, че по принцип това са, как да кажа, коментари извън времето. Подходящо време за коментар, за анализ на такъв тип сценарий, защото първо сме в средата на годината, даже още не е стигнал средата. Има много време, докато почне следващия бюджет, което може да занимава с такива данъци, данъчни въпроси, да стигнем до такава тема. Практика, да. И второто нещо, което е МВФ, не е никакъв фактор в България в момента, по простата причина, че много отдавна нямаме отношение на финансиране, както беше 2007 година, когато бяхме пред фалит, пред втори фалит. И те тогава помогнаха с натиск за въвеждане на валутния борд и данъчното облагане трябваше да бъде на достатъчно добро ниво, за да може да се връщат заемите към Международния валутен фонд, включително с приватизация, която всъщност беше наложена основно от Международния валутен фонд, тази приватизация. С списък А, списък Б за приватизация. Аз тогава имах доста участие в тези процеси. Сега в момента няма никакво отношение този въпрос. Какво мисли Международния валутен фонд? Най-вероятно данъците ще останат... Като говорим за данъци, нека да не говорим ангро, тук предполагам, че има предвид преките данъци. Преките корпоративни и подоходни данъци. Те ще бъдат последните, които ще бъдат пипнати, но междувременно е истина, че много други данъци вървят и ще вървят нагоре.
свързани с, примерно, социалното осигуряване, което е вид данък също. Правилно ли да се каже, че България се слави като една от държавите с най-нисък данък? Изобщо, правилно ли е от чисто икономическа гледна точка да се говори по този начин или не? Аз само да кажа, това е преди колегата да се включи, че това е по голяма степен трик, маркетингов трик, с това, че имаме изключително ниско облагане, защото като работодател оказвам, всъщност облагането е доста високо в България и трудът, който се облага изключително много, и то трудът, който е най-производителният труд. Спомням си, че имаше една ситуация, в която Microsoft беше на дилемата дали България или Гърция да избере за свой проект, офис или каквото и да било там. Бяхме пред такава ситуация. И всъщност тогава говорихме, че всъщност България е много по-добрата от гледна точка на IT специалистите си и на ниските данъци. Затова ми хрумва този въпрос. Това дали сме по-добри по отношение на IT специалистите, спорно да се прави такова сравнение. Гърция не трябва да се забравя, че има близо два пъти по-голямо население от България. Избраха нас. Така че да, има много фактори. Гърция все пак си остава по-развита икономика, дори след сравнително по-развита, дори след голямата криза, която претърпяха преди вече едно десетилетие, и е много по-голям пазар. Това също е много съществен фактор. Връщаме се обаче от нас. По отношение на данъците, що се касае преките данъци, у нас са сравнително ниски, но както колегата каза, що се касае облагането на труда във връзка с осигуровки, там наистина не сме сред най-ниските в Европа. Не сме и сред най-високите, но малко под средното ниво сме в общи линии. И уви, там проблема е, че тенденцията е възходяща, т.е. да се увеличава облагането на труда, особено по линията на осигуровки. И аз мисля, че малко се преекспонира този коментар от страна на Международния валутен фонд във връзка с данъците. Аз поне доколкото четох това, което е казал Дофен, имаше много други по-важни коментари. Влезе се малко в политическа риторика, както обикновено между двете водещи формации, особено сега във връзка с преговорите, които се водят за ротацията. За това се случи така. Аз не очаквам да има някакво увеличение на данъците, най-вече поради политически причини. Много трудно ще се продаде такова нещо, дори да се чувства като наложително от финансовото министерство да има някакво вдигане, включително на преките данъци. И според мен и не трябва да се прави. Според мен приоритетът трябва да е върху разходната част на бюджета преди всичко, ако ще се търси фискална консолидация, каквато препоръчват от Международния валутен фонд, да се намали дефицита, да не е повече от 1% от БВП, в момента все още значително над това ниво. В тази посока, според мен, това е добра препоръка, трябва да се работи в тази посока, но то трябва да е по линия на разходната част. Той и МВФ това казаха, че бюджета, който е приет за настоящата година, също е много прекалено експанзивен в своята разходна част, все още, и това вече се превръща в хроничен проблем, и това е източника на дефицита. Неизбежно ли е да се повишат данъците, от гледна точка дори на коментарите, които сме слушали от икономисти, от ваши колеги, когато се гледаше бюджета за 24-та година, че приходната част е доста, доста оптимистична в тази финансова рамка. Вижте, значи, преди да се стигне до увеличение на данъците, ако говорим рационална политика, защото ако дойдат популисти на власт, всичко е възможно, но преди да се стигне до увеличение на данъците, каква е идеята на увеличение на данъците? Да се финансират определени разходи. Но преди да стигнем до този момент за дигане на данъците, има много други резерви, които рационалната икономическа политика може да води. Тук говорим не само за консолидация на разходите, а директно за преструктуриране в държавната, публичния сектор, особено свързан с въвеждането на дигиталното управление, на цифровото управление, което би съкратило изключително голяма бюрокрация. Нали? Това е един от големите разходи в бюджета. На второ място, това, което много често се пропуска, е, че начинът, по който се финансират самите министерства. Нали, програмното бюджетиране, което беше въведено в началото на века, което е свързано с изпълнението на определени програми и оценка на ефекта от тези програми, беше захвърлено. И отново, както по феодален начин, обаче точно във време, се разпределя един бюджет
директно на порцион, в зависимост от това кой колко е силен като министър и чия партия стои зад него, по този начин се управлява самият бюджет. Третото нещо, което е всъщност по-важно, е, че ние много, за разлика от много европейски страни, още не сме въвели това ниво на финансиране на бюджета с глоби, свързани с неспазването на закона, каквото реално има в повечето страни. Голямата част от причините защо има цивилизована Европа и не толкова цивилизована Европа, не е защото населението непременно е много по-възвишено, отколкото нашето, а защото там има закон, който се преследва, който реално се предлага ефективно и свързан с много големи глоби. И затова се спазват законите. Тук в България никой не спазва законите и по тази причина всъщност имаме изключително много голяма неефективност, която води до допълнителни разходи на бюджета за оправяне на проблемите. Примерно свързани, да кажем, не само с нарушение на закона, с бедствия и така нататък. И не на последно място трябва да знаем, че все пак в един момент, по-скоро от начало, косвените данъци, и не точно косвените данъци, свързани с индивидуалното, как да кажа, с индивидуалното потребление. Примерно, ако имаш голям апартамент и съответно имаш по-големи жилища, нормално да плащаш прорейта много по-големи данъци, отколкото тези, които имат по-малки апартаменти. Тези, които са замърсители. Нали? В България, не знам хората дали знаят, че доскоро тези, които имат най-щадящите въздуха автомобили, плащаха най-високи данъци. Тези, които най-много замърсяват, старите автомобили имат най-ниски данъци. А в цяла Европа е точно обратното. Ето, виждате колко много куриози има, които ако бъдат правилно предложено данъчно облагане, в голяма степен бюджета ще постъпват пари, които ще, заедно с мерките за консолидация, които и колегата споменава, ще намалят причината да се облага преките данъци, да се увеличават преките данъци. Да, съгласен ли сте тук, господин Вълджев? До голяма степен да, но пак акцентирам, големият проблем си остава в начина в управлението на разходната част. На всички тези мерки, които спомена колегата, са добри и трябва да бъдат търсени, но те сами по себе си няма да решат големия проблем. То в редица от публичните системи има проблем с хронично недофинансиране. Например, може да говорим за пенсионната система, която също беше спомената, впрочем, от МВФ като казус, сектор, който има нужда от сериозна реформа. Там проблема няма да се реши като просто, например, направим по-ефективна данъчна система, променим замърсителите да плащат повече и така нататък. Защото там проблемът е много по-дълбок. Не говорим за дефицит от много милиарди на година, който нараства и той нараства през последните години с много изпреварващи темпове. Пенсиите последните години се вдигат по-бързо, отколкото расте средната работна заплата. Това при настоящата ситуация демографска ситуация няма как да продължи дългосрочно. Трябва в един момент да се седне сериозно с помисли как да се преструктурира тази система, за да е финансово устойчива. Колегата каза, предупреди, може да имаме проблем с данъчната система и въобще с бюджета, ако дойдат популисти на власт, но то според мен последните няколко години, особено по отношение на социалните разходи, се води до голяма степен популистична политика, в която ни се казва, пари има, спокойно можем да си вдигаме колкото в общи линии, колкото искаме пенсиите всяка година, и това няма да доведе до никакъв проблем, но всъщност води до проблеми и дефицита вече се превръща в хроничен именно поради тази политика. Господин Кънев, съгласен ли сте по отношение на популистската политика, която се води в финансовата? Вижте, така изглежда, но има и много други неща. Значи ние сме... Няма как да борим демографската криза с ниски пенсии. Нали? Всъщност, това, което всички популисти говорят по отношение на демографската криза, става въпрос за раждаемостта. Проблема не е на България, не е раждаемостта. Ние имаме средните нива на раждаемост. Проблемът е в смъртността. Имаме огромна смъртност. Огромната смъртност се дължи именно на това, че има ниски доходи на пенсионерите и нямат болнично лечение, достъп до болнично лечение. Две неща, които също са функция на бюджета. Ето, да, изглежда популистки, че дигаме пенсиите, но те бяха изключително ниски. Те бяха колкото албанските, при албанските
при положение, че албанците имат около два пъти по-нисък брутен продукт. Не, аз сам не спорвам, че бяха ниски. От тази гледна точка, да, наистина така изглежда, дигаме пенсиите, но вижте, ние там вървим. Ние, за да станем средноевропейска държава, трябва да имаме много по-високо ниво на здравни, образователни, социални разходи. Просто ако искаме да бъдем европейска държава, ако може да бъдем латиноамериканска, с голяма дисперсия, нали, на доходите, няма проблем да пестим и от, точно от пенсиите. Нали, така. Така че от тази гледна точка за в бъдеще, аз не казвам, че в това бъдеще е много скоро, но може би след 5-6 години ще почнем лека по лека. Ако особено се направят реформите и се изчерпат резервите за консолидация и преструктуриране на разходите, и в един момент сигурно ще се върви към увеличение на преките данъци, както е в цяла Европа. Проблема с пенсионната система е много дълбок. Да, пенсиите бяха ниски, само дето ние дори при ниски пенсии имахме много голям дефицит. Тоест, нали, то това показва, че колко по-сериозен е, колко сериозен, наистина дълбок е проблема с финансирането на пенсионната система. Ние в момента, ако видим просто демографията... Ние все говорим за една дупка в пенсионната система. Ако видим как стои демографията, ние имаме 2 милиона работещи в частния сектор, които със своите осигуровки издържат 2 милиона пенсионери. Това съотношение, което в момента е приблизително 1:1, ще се увеличава в полза на пенсионерите поради демографските тенденции. И то всъщност, ние ако намалим смъртността, то парадоксално проблема ще се влуши. Всъщност не парадоксално, напълно логично ще се влуши. Колкото и така мрачно да звучи това, просто причина, че ако се намали смъртността и пенсионната възраст остане същата, хората живеят по-дълго и живеят по-дълго в пенсионна възраст и още по-дълго време трябва да се изплащат пенсии и дефицитът така ще нарасне. Да. Тоест, или се решава това с по-висока раждаемост, защото тя в момента не е достатъчно висока, което никой няма идея как може да се реши, или трябва по някакъв начин да се преструктурира пенсионната система. Това са двете опции. Значи, към финал отиваме само да ви кажем. Тук все пак да кажем, че когато ние подобряваме живота на възрастните хора, тук не говорим само за пенсионерите, а говорим за човешки капитал, защото голяма част от този човешки капитал може да работи. Той може да работи много повече години, отколкото... Това значи да се увеличи възрастта за пенсиониране. И възрастта за пенсиониране може да се увеличи и пенсионерите да бъдат всъщност да работят допълнително извън пенсията, което означава да бъдат в икономиката ангажирани, както в много други страни. Но ако те нямат физическата възможност заради лошо здраве, така, и по тая причина на практика всъщност губим човешки капитал, още повече, че съвременните тенденции показват, че все повече възрастни хора се наемат, защото те имат тези дисциплина, опит, умения, трудови навици, които малкото поколение ги няма. Ако отидете в повечето мол, много често в търговията на дребно, ще видите колко повече пенсионери, възрастни хора започват да се завръщат там, защото няма хора на практика в момента. Господа, на финал сме на нашия разговор, със сигурност по всички тези въпроси ще продължим да говорим и през следващите месеци. Искам обаче да направя връзка с това, което очакваме да се случи след по-малко от половин час, връчването на първия мандат. Важно ли е в момента България да има редовен кабинет за финансовата ни стабилност в контекста на това, че се опитваме да намалим инфлацията, образно казано, по пътя за еврозоната и изобщо всичко това, което ни предстои? Финални думи. Ами да, то по принцип е важно за финансовата стабилност да има редовен кабинет. На мен това, което ми притеснява, е, че до тази сглобка е полунередовен кабинет перманентно. И понеже се върти на всеки 9 месеца, двата партньора в сглобата, ГЕРБ и ПП-ДБ от друга страна, постоянно се опитват да се надсакат по някакъв начин с различни политики и постоянно се хвърлят обвинения. Едните призовават към популистски политики, когато те не са в ротация. Другите, понеже се притесняват, че ако водят по-дисциплинирана, така да се каже, фискална политика, другите ще ги накарат да идат на избори, ще ги бият много по-сериозно и ще ги оставят в по-лоша политическа позиция. Затова в момента се води, според мен, по-рискова фискална политика, отколкото би трябвало да се води. Добре, господин Кънев, финални думи. Ами това математически няма друг начин за управление на държавата според Конституцията, тъй като единствените партии, които могат да направят мнозинство, са първите две в момента. И по тази причина, каквито и да са даденостите, единственият начин да имаме предвижение напред с политики, които са в съзвучие с тези, които имат
които имаме като партньорства в Европейския съюз и НАТО, това е този кабинет. Друг кабинет няма. И на практика това е свързано и с нашата продължаваща интеграция в Европейския съюз с Шенген и еврозоната, което е възможно единствено, ако има кабинет. С прислужени кабинети това не е възможно. Благодаря ви още веднъж, господа, за това гостуване. Тепърва ще видим развръзката в ефира на Твоя ден. Останете с нас, уважаеми зрители.